Да, че имаш вена, човек. Той пет си няма вена. Да, днеска сме тук с Кими, с нея ще правим тренировка за гръб, нали така? Да. Всъщност тя брадока на Венси. Той принципно нали експлуатира млади момичета, но аз се открадна за днеска, тъй като е твърде зает да снима с Георги и с баща му. Колко пъти в седмицата тренираш? Ами почти всеки ден, някъде 5-6. Ти? Ами опитвам се да тренирам 5-6 пъти в седмицата, но това е много тъпо от моя страна, защото нямам време и понякога да ходя просто 20 минути. Да, да. Не, то според мен поне 3-4 дена са ти достатъчно. Аз просто принципно правя горна-долна. Искам да се опитам да правя 3 пъти долна, един път будеш, един ден дърпащи, един път горна част. Да. Обаче знаеш, че това просто няма как да се случи с моята работа. Да, да. Ти в момента си на 16. Да. Тоест 10-ти клас. Да. Предполагам, ходиш от училище. Ходя, нямам избор. Аз тогава миналата година се спомням, се носи си храна в училище и после директно на фитнес. Аз така, даже преди направо с сак, утре слагах учебници, всичко и... Аз учебници не носих обаче. Само нещата за фитнес. Да, то и аз между другото вече си го ставам в училище. Защото ако се прибереш, то, значи трябва да ядеш, после трябва да чакаш 2 часа. За никое време, после 6 часа фитнес се пълни супер много. Така е, така е. Аз преди даже и кутии си правих с храна и я ядях преди фитнес, понеже бях много гладна. Да. И това е, нямах никакво време да ям. Но се иначе аз не мога без храна. И аз съм така. И даже ям едно и също заради училище, слънчик да ям едно и също и да си нося. Какво си правиш обикновено? Лаваш си яйца. Аз съм го пробвала между другото, даже вчера си направих, мисля, че с яйца и извара. Ти преди колко време се почна да тренираш? Преди година горе-долу. Тоест ти била на 15 някакво? Да. Какво прави в началото? Кардио, главно. Значи сега ще разкажа. Да, да, да. Значи първо са 20 минути на пътека прави. Първо. Да? След това си пусках от YouTube още едно кардио, което е нали за цяло тяло, такова дето се води хит. И да, общо след това правих и накрая, като се завърши корем. Ми ще правих абсолютно същото в началото. Абсолютно същото. Да, и си мислих, че имам някакъв прогрес. А то единството, което стана, че просто отслабнах. Още повече, защото аз тогава бях. Нямах 50 кг тогава. В момента колко си? 53 или 54 там някъде. Да. На границата. И даже сега мисля да кача малко. По принцип е добра идея да качиш. Смисъл, да. Ако е много плавно, е наистина окей да качиш мускулна маса. Плюс това сега теб ще е по-лесно да качваш мускулна маса. Да. Аз би казала, че 16 години до сега нямам много разлика в начина, по който изглеждам. Първите 2 години имаш най-много прогрес. И след това вече повече си поддържаш. Да, то в началото, по принцип, нали, прогрес повече, има повече прогрес и след това плавно започва да спира. В смисъл, виждаш по-малко резултат. Да, то е неизбежно, по принцип. Да. И то сега, по принцип, и за мен би било добре да кача килограми, мен ме е страх да кача килограми. Да. Не знам дали би имаш толкова проблем. Той и мен, да, и да, и аз. Ти била ли си много слаба, била ли си дебела някога? Била съм много слаба. Ама след това добре, че нещо ми дойде и си викам, добре, това сега да кача малко мускулна маса. Ще започна да тренираш, нали? Да, така е. Ако не беше тренирата, сега ще съм с още хранително разстройство, в принцип. Така е. Просто веднъж имах чувство, че ще припадна, като бях на фитнес и реших, че може би не е много добра идея да оставам 50 кг. Спирал ли ти е цикъла или нещо такова? Не, не. Между другото нямал съм този проблем, понеже не съм кътвала толкова рязко. В смисъл да гладувам. А отслабва ли си съзнателно? В смисъл да броиш калории и да си в дефицит? Между другото никога не съм брояла калории. Наистина ли? Отслабва, защото аз нали, преди около 2 месеца бях 57 кг. И исках да изчистя малко. Да. И тогава отслабнах без да си броя калориите. Мисъл, в началото много рязко отслабнах. Да. Мисъл, почнах да отслабвам много рязко. 1 кг или 2 някъде ги свалих за 2 седмици, 3 най-много, най-малко. Бих казала, че това да броиш калории е нож с две острията. Защото ако не броя калории, overestimate-вам колко ям и в крайна сметка ям по-малко. Защото просто да, че съм изяла много повече, мога да отслабна много лесно. Просто защото се водят по това дали съм гладна или не. Да. Докато като броиш калории, знаеш, че имаш още 200 калории, няма ги оставиш просто така. Стига да дадеш достатъчно протеин. Да, аз наблягам на протеина най-вече. Особено когато, нали, кътвах, най-вече то май че загряхме. Ами да, какво ще правим сам? Ти с какво упражнение почваш по принцип? Може да правиш набирания? Да. Ами айде да правим набирания. Айде. А като цяло какви упражнения правиш? Смисъл базови упражнения или повече машини? Ами повече базови, да ти кажа. Горе-долу всъщност, като се замисля, са равни. В смисъл, аз почвам с набирания. Да. Иначе правя скрепец. И другите мисля, че са на машини. Да. А има едно на кабел. Мисъл, което е... Да? Да. И аз това го правя.
И аз точно така правя, защото набиранията не мога ги замени. Това според мен това, че е главното упражнение за теб. По колко повторения горе да оправиш? Ми 3-4. Ти? Ми към 4-5. Ще видим. Всеки път различно. Сата же повече ми е много трудно. Е, това като за първа година трениране си е много добре. Ами аз между другото даже скоро се научих. Види, даже не бях пробвала да се набирам без. Понеже нали в Уеста има едно, където ти помага тук да се надигаш. И винаги съм си го правила с това и не съм очаквала, че вече мога без него. Без помощното. Аз по-скоро правих, от тук започнах и правих негативни набирания повече. Ага. И така се научи да правя първото, беше много зор. Колко най-много си правила? Набирания? Да. Мисля, че 8. Да, и аз май толкова ми е макса между другото. Обаче сега тъжа, мисля, придържах много по-малки килограми, беше много полезно. А спирала ли се тренираш някой или като си започна просто не си спирала да тренираш? Не съм спирала. Спирала съм сега за 2 седмици, да. Което реално е нали, нищо. Понеже съм била може би на почивка или нещо такова и просто няма да. Как да тренирам. Като повечето момичета на нашата възраст не се задържат в фитнеса. Да, според мен това е така, защото те просто не знаят какво, смисъл, какво правят и им става скучно. И се отказват. Те идват, правят някакви машини и просто е така да имат, снимат се и да, се тръгват. Така е, така е. Мисъл, не знам, аз началото си правя ни същи упражнения, ти казвам, 4 години съм ги правила също, горе-долу. Да, поне не си се отказала. Но човек, да отида на фитнес, ми седам си измия зъбите. На този етап. Да, то ти става ежедневие, ти просто свикваш. Са, има дни, в които наистина не ми се ходи. Мисля, има дни, в които то се кима, да. Пропуснала. На гладно тренирала ли си? Или предпочиташ да си ял преди това? Да, тренирала съм на гладно и не ти го препоръчвам общо взето. Един път щях да припадна. Неприятно е като цяло. Ами аз повечето пъти тренирам много рано сутрин и да. Няма как да ям преди това. Да, да. Иначе ако се мине повече време, бих предпочела. Между другото, вчера беше велик ден. Ти прояда ли? Да, няма да лъжа. Ядох прекалено много козунак. Аз също. И предалегна ядох. Ама поне с кир. Браво. Добавих малко протеин, така да има нещо. Аз вчера ядох там, не знам, 3 парчета сигурно. А като цяло преяждаш, се случва ли ти се така да преядеш някой ден? Случвало се, обаче не толкова често. Сериозно. Не съм имала сериозно преяждане някакво. Не много с 1000 калории или 500. А бащата как реагираха, като им каза, че ще ходиш на фитнес? Ами бяха много радостни. Между другото, тачи много ме подкрепя. И веднъж, даже не му бях казвала за креатин, нали, какво представлява, нали, за протеина също. И веднъж само, понеже аз много често му говорих колко обичам фитнес, колко ми е приятно нали, да ходя. И той веднъж само седа и се прибира една такава турба с протеин на прах и с креатин. Верно? И с преуъркаут. И шейкър. И аз викам, тачи, ти откъде ги знаеш тия неща, бе? И той е такова. Викам, и то не че ли трябва ли за фитнеса? И аз ми викам, ми да, ама аз мен малко ме страх, нали тогава беше страх да приемам нали, креатин. Неже аз съм го приемала само един месец. И го спрях общо взето. Ма за първ път чувам възрастен човек да е по-запознат с фитнес. Да, това ми е много той беше по-запознат от мен тогава. Човек, казвам, че аз първи път си купих протеин. Мисля, майка ми си мисля, че това е кокаин там. Мисля, така ми го... Мисля, че са някакви такива субстанции. Да, че това са стероиди, нали? И мисля, за креатин, мисля, за протеин, това ми го обясни, ако все още не го схваща, пък тръгна креатин да изгъм. Да, за тях, нали, повечето казват, абе, мисля, ящи ти месо просто, си набавиш, нали, протеин така нататък, обаче то няма как да сложа месо в обесната каша. Или поне може да тъпчеш само яйца, нали? Как че аз ям много яйца напоследък. Много. Е, аз също. Особено вчера. Поне към 8 яйца съм изяла някъде. Е, нормално. И аз много обичам, защото за обяд не бих тръгнала да се правя пилешко с рис или нещо такова. Да. Твърде много занимавка, защото твърде много време не се заслужава, докато яйцата е малко по-лесно. Така и е, и аз така ям е. Много. Аз някой път си правя подготовки нали, за през седмицата, да не се занимавам за един ден да правя нещо и да го ям. И си правя нали, ориз с пиле и броколи. Почти винаги си варя броколи. Защото аз принципно даже намразих шоколада, вафлите, нещо такова. Просто не ми се ядат вече. Аз спрях да ям сладко и млечни продукти заради лицето, за да ми се оправи. Да, и аз вярвах, че ако ги спра, ще се оправя, обаче
не се получи реално. И аз чудя от какво е и просто промишко. Много момичета ми казаха, че от млечните продукти с мускът си спряли, са си изчистили лицето. Обаче имаш много добре изразено и рамото ти е много добре изразено човек. Като цяло горната част е добре изразена. А ти като започна да тренираш, сама ли влезе в фитнеса или беше с приятелка? Бях с приятелка. Естествено. Беше ли те страна в началото? Да, да, естествено. Обаче им чух, че бързо се отпуснах. Нали първия месец беше само малко тегаво. Който научи как да тренираш, смисъл следваш ли някакви момичета, които... Да, да. От YouTube или от Instagram? От Instagram. А сега правиш ли кардио? Да, правя. Не обаче макс 15 минути. Ама тичаш ли просто? Ами инклайн ходене. Това е по-добре между. Да. Това е приемливо, мога да направя. А за долна част по принцип какво правиш? Клек, това е първото упражнение, с което почвам. Всеки път? Да. И след това хип тръст, понеже нали, изисква повече енергия. Да. И затова, даже някой път съм го пробвала като първо упражнение. И аз между съм се пробвала. Да, да. И горе-долу мисля, че е по-добре, колкото като започвам с първо с да. Клек. После сякаш се съща повече задника в клека, но да. Нямам толкова сила на клека. Да, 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 точно. Иначе, кое ти е първото упражнение? Като правиш кака? Първо правя клек или тяга, защото един ден почвам с клек, другия с тяга. Да. После правя, ако имам клек, после правя румънска тяга с гъмбрелин. И после правя хип тръст и после още някое друго упражнение за дупа. А на машини? Това ето е хип абдъкшън или така, да. Както се нарича. Аз между другото много рядко ги правя. Особено за задно бедро, понеже нали, като правя RDLs и правя и Good Mornings. Да. И то нали, пак ти хваща задно бедро. Аз първите 3 години не бях правила никога изолация за бедро или задно бедро. И все още никога не съм тренирала предно бедро по моя инициатива. Да. Защото казвам, че клякам в мисъл, аз не виждам никакъв смисъл. Аз не съм да, по-голямо предно бедро. Аз съм по-голям задник, затова правя изолация за задник. Да, да. Така е, така е. Аз даже не ползвам машините, примерно за предно бедро, не съм я ползвала от сигурно 2 месеца. Ясна съм. Аз не виждам според смисъл. Мен, да, ясна. То клек, че е достатъчен, наистина. Най-много 75. Наистина за... ли? За 10 повторения, мисля, че. Това е много наистина. Аз между другото не съм правила никога с толкова. Най-много 60 грама ще съм правила. И пак е добре. Колко повторения? Много малко са били, са примерно към 5 да са били. Не, то според мен по-важна е самата форма, отколкото килограмите, нали? По-добре да клякаш с по-леко и повече повторения. Да. Или с правилна форма, отколкото... Да. Да. Ами аз началото, когато тренирах, мотивацията им беше да вдигам повече килограми на клека и на тягата и даже лежанка правих тогава. И тогава аз това ходих на фитнес, като цяло да вдигна повече килограми. И се радвам, че го правя за това, но в момента не би го правила. Да, първо, защото е опасно. Второ, защото няма смисъл от към това как изглеждам. Okay. Изглеждам по същия начин, ако не е по-добре в момента. Аз не можеш да прогресираш всеки път, като правиш. Ами да. А следиш ли го смисъл, записваш ли си? Не особено. При се разхождах с тефтерче и записвах. И наскоро се пива пак да го правя, че после е много хубав. Не ми занимава. А пък на телефона, ако трябва да си го записвам, ще правя чеко друго стане си запиша тренировката, като го отворя телефона. Аз съм го правила и с 20 между другото, в другия фитнес. Да. Ама тогава преди имах повече сила. Когато преди да кътна. След като кътна и силата и енергията рядко ми отслабна. А ти тяло чувстваш ли се по-добре сега или тогава ще чувстваш по-добре? Тогава се чувствах по-добре. Мислиш ли? Защото има една граница при мен, ако тежа твърде много, се чувствам, съм по-мързелива реално. Но примерно сега ми е, ще бъде перфектно. А примерно, когато тежах 53 кг, нямах много енергия. Да. И тогава просто ме кепеше, че можех да вдигам повече килограми. И да. Това ме мотивираше. Но сега нали вихи, че се опиташ да качиш килограми? Да. Малко ще кача. Да ми дойде пак енергията. Аз между другото правих ръце преди един ден. И лежанка правих. Между другото колко най-много на лежанка правиш? Или правила съм 40 кг най-много. 8 повторения, но това беше преди 2 години. И от тогава мисля, вече спрях да правя лежанка. Mm-hmm. 50... не. Абе да, към 50 някъде. 50 кг? Това е много човек и си много здрав между другото.
Еми, аз между другото правя само веднъж седмично гърди. Да. Главно да. Лежанка и още едно или две. Макс три упражнения за гърди правя. Ма нека тя ме се учи си много силно и за прекъс ми каза 70 кг. Аз съм тренирала много време и не съм стигла тия килограми. Аз принципно в горната част имам много сила. Да. Обаче да. Не вдигам много, понеже искам да ставам, нали. Даже имаш вена човек. Той вече няма вена. Да, те между другото ми излезнаха вени, откакто нали кътнах. А вашето между другото готвят ли? Ами, или ти да. Си правиш храната? Ами аз си правя повечето пъти, иначе мама принципно тя работи като нали, готвачка. И, ами да, и ми а носи да постоянно. А ти да готвиш сигурно? Ами да, може би от нея съм го прихванала това. Иначе да, тя ми носи места, работи. Ама аз обичам сама да си готвя. Защото аз просто живеех с нашите, вечерята повечето пъти оставях, нали, я, което те ми да. Правят. Аз го тебе да си ги правя. Защото тъй като цял началото бяха малко против, това аз да имам здравословно, защото по принцип бъдлите са свикнали да слагат много олио и такива работи. Да. И мен това не ме гефише. Той мама като пъше да слага 1 кг олио в салачите. Да. Тя мама някой път даже много, прекалено много се дразни от това, че съм започнала да ям здравословно. Примерно веднъж, нали такова си правя салата, изимам зехтин. Да. И аз капвам 2 капчета, защото тогава просто, не знам, нещо ми беше прихванало и исках много бързо да отслабна. Да. Капчи си зехтин. И мама само такава отстрани и гледа и вика, не, някакво много се издразни, разбираш ли? Аз си го слагам в капачката и майка ми всеки път ми се каже, че си го слагам в капачката, защото така цапам бутилката и много ми се дослуша. Да. А тя принесла, тя просто се сипва. Да, да, тя се сипва. Това да е, значи, бутилката да. Не е проблем и той е полезна, нали, сещаш? Обаче забелязвам, че в фитнес има все повече 16 годишни, 15 годишни и по-малки като цяло. Може би, защото сега съм по-голяма и ми се струва така, обаче наистина мисля, че нас повече почва да тренират. Да, да, да. Не знам, имаш ли много съученици, които тренират в кантата? Общо взето не са малко. Аз примерно, откакто започнах да тренирам и сякаш с моята приятелка вдъхновихме някои момичета от класа и те започнаха да тренират. Да. И сега, общо взето, от моя клас доста момичета тренираме вече. Вие си сигурно ход... в един клас ли са? Да. Аз мисля да я витна ми, не, обаче няма трети микрофон. Да, ние заедно почнахме да фитнеса като цяло. Веднъж, защото тя в 9-ти клас дойде в моя клас, веднъж тя ме покани да излезем на хепи. И аз нали се съгласих и почнахме да си говорим разни работи за фитнес. И двете тогава разбрахме, че много искаме да почнем нали, по-сериозно. Да. Защото аз преди съм ходила на фитнес, обаче за месец. И то реално да. Нищо не правих. И така решихме да почнем заедно фитнес. Още на другия ден даже си спомням как се записахме в атлетика. Вече с карти, нали, карта си взехме. Бяхме като, сега вече ще почнем сериозно да тренираме. Си набяхме сериозни, всеки ден ходихме. В продължение на месец, обаче правихме само кардио. Защото не беше страх да ползваме машините. Много страшно ни изглеждаха. И втория месец се записахме в друг фитнес. И там вече по-сериозно почнахме да тренираме с тежести. Да. Да, лека по лека. Виждахме резултати и бяхме като, то няма смисъл да спираме. То, много се бяхме да. Заребили по едно време. Да. И така, и се получиха нещата. Ами то между другото в началото е добре да започнеш с приятелка, защото при момента в началото беше много срам. Да. Първи няколко пъти бях сама и след това започнах продължение някъде 2 месеца, тренирам с една приятелка. И беше по-забавно, като бъде да си на 16 тренираш, нали? Просто... Така е, така. Ами то най-честият въпрос, който получаваме нали, от момичета, как да започна да тренирам, защото ги е срам да ходят на фитнес и да. Тренират вкъщи. Ама то зора е веднъж да отидеш. Веднъж. То първият път е най-страшно. Да, така е. Вече... Ама след това като свикнеш вече и ти става добре. Ти огладнява ли между другото? Аз не съм яла нищо днес. Абсолютно нищо. Да. Иначе да, цяло. Принципно ям към 10-11 обикновено. Но днеска не ядох, защото вчера бях яла в вечерта преди да легна. И с това днеска реших, че няма да ям. Ти ява ли с нещо? Да, заредих с обесени ядки. Това ме е любов. Ами ти между другото разтягаш ли след? Да, ти. Добре, значи може да разтегнем. Може да правиш шпагат? Не съм правил, между другото. Иначе преди тренирах художествена гимнастика. Знаех се, че има нещо такова в теб, нещо такова си тренирала. Мисля, че да те питам, да. Да, преди 3 години някъде тренирах. Да, от, от детската градина. Ами много ме тормозиха. Защото аз исках, аз се записах реално да, за удоволствие. Обаче те тръгнаха да ме водят по състезания. Даже съм припадала 2 пъти по време на тренировка. Да. Понеже беше ми много тегаво. И по едно време просто изгубих всякакво желание, потенциал и
И си казах, сега след последното състезание просто се отписвам. И да. А там натягаха ли ви да тъжите малко килограми, като цяло да се стоите слабички? Ами те не ни даваха да качваме килограми, те намериха с кантар, мисля, че през месец нещо такова. Ни казаха, няма да едеш хляб, няма да едеш това, това. Аз не ги слушах особено, смисъл, ядях си каквото искам. Да, ами няма. По-добре си направила. Не знам дали само в България това или като цяло навсякъде, има спортовете много ги натягат. Примерно знам приятелки, примерно знаят, че те си ме кантара и няма ядат. Да. Някой ден при това няма да ядат. Добре, на дамите, какво? Задниците ли ще измеря? Не, бицепсите. Ще им ги измеря. Спомените ще е по-голяма. Еми, мене, така че нея ще имаме на втора. Стей, хубаво, вие какво правите? Гръб, бицепс? Да, гръб, бицепс. Само на друга. Аз човек... Какво има нищо? Стягаш какво? Еми, не мога повече. Три нищо. 24 и малко. Добре. 24 и половина. Еми, да. 24 и половина да го пръкаш. Добре. Каквото и да значи това? Стягай са хубите. Та не, не ще е по-голям. Е, аз ти казах, тя поздрава от мене даже. Защото па излезе същото. Я дай пак. Това че силно вярва, че не беше по-голям. Да, излезе същото. Еми, еднакви са. Еми, сега са малко по-мазни, да? Да. Се задницата ли ще мериш? Давай, прибери. Има две бъде. Чакай, чакай. Добре, кой според теб е по-голям? Неудобно, ма. Чето аз някакси не мога ги прецена. Не бой се, няма. Аз съм кътнала. Аз съм кътнала. Ама, че не е по-голям. Е, тя е с 3 кила по-малко, поне. Е, що? Стой така. С нашия гордост ще слагаш най-виска. Така. Да, откъде се мери? Тук. Еми, от най-голямата част. На най-високата част. Сложи това на пузата, да мога да ги дяло. Не, пак. Ама тя крака повече от мен. Да премерим и нашата.